Върне, стори го, подаване на Манолев в наказателното поле, Дього Виана, шанс за ЦСК. Продължава опасността, ударът бе на Давид Шимало, блестящо постави топката на пътя на Давид Шимало. Ето тук и изстрелът на Шимало с левия. Сега възможност за Славия, страхотно спасяване. Още веднъж към Манолев. Центриране на Манолев, това е страхотен шанс за ЦСК. Двете врати, това бе един от тях. Отново Арсенио. Центриране на Арсенио Нунеш! Гол за ЦСК! Мисля си, че това е автогол на Андрея Христов, а не гол на Милчо Ангелов, защото е и предположението ми. Сега ще видим. Много хубав пробив на Арсенио Нунеш. И да, последен с топката игра Андрея Христов, като че ли обаче я докосне и Милчо Ангелов, което означава, че и той може да бъде записан като голмайстор, защото тук първоначалното докосване. Антон Недялков. Отново много добър матч за Антон Недялков по левия фланг на отбраната на ЦСК. Узи изстрел на Давид. Всъщност това бе Дього Виана. Но могат да се подобряват с всеки изминал двубой. Изстрел с глава на Милчо в комбинация със свой съотборник и белите да опитат да изкарат топката от собствената си половина. Така няма как да изравнят резултата. Милчо Ангелов, Дього Виана. Включване на Дього Виана, изстрел на Дього Виана, още една греда. Първият изстрел